летище София. Крайна станция. Умоляват се пътниците да напуснат влака. И така, здравейте, приятели, познати и непознати. След много дълга пауза, в последните няколко месеца реших да отделя известно време за любимото си хоби, наблюдението и снимането на самолети. За някой, вероятно, това изглежда много странен начин за губене на време, но не моето време е важно в случая. Искам да ви разкажа една малка история, която истински ме впечатли. Ще ви покажа част от една група деца и младежи, с които се запознах последните месеци тук на летище София и за които съществува друг живот, освен този в компютъра. Тези деца са от различни квартали на София, те учат в различни училища, дори са на различна възраст. Това, което ги обединява обаче е общата им страст към самолетите и като цяло към авиацията. Те са тук на летището във всяко свободно време и имат една хем малка, хем голяма мечта, а именно площадка или специално място, от което да снимат и наблюдават любимите си самолети, без да се налага да се катерят по оградите и да бягат от охраната. Аз кога последно съм обработвал нещо, ако мога да питам? Аре, чакайте 40 минути. Сега. Да, защото няма къде да се седне. Искал си в България. Да, няма къде да се седне. Намек. Децата се събират и снимат от единственото възможно място, до което могат да стигнат сами. Това е в края на парка на терминал 2 до река Искър. Проблемът обаче тук е високата ограда, която влиза в кадър и, както казват те самите, снимките стават мрежести. Няма спотърска площадка. От години, между другото, се говори за направата на някаква конструкция, подобно на много други летища в Европа и света, но до сега реално абсолютно нищо не се е случило. Здравейте, момчета! Здрасти! Как сме? Супер сме. Супер! От това на летището... Как върви деня? Има ли готини самолети? Да. 747 на... Кой беше? Калита. Нико? Здрасти! Здрасти. Би ли се представя с две думи? Аз съм Нико и съм плейнспотър. От колко време си плейнспотър? Ами, камерата си я взех преди един месец, а пък от миналото лято ще ходя с телефон да снимам. Супер! Браво! Вики, само да кажем здрасти. Това е Вики. Здрасти. Ами, аз съм Камен. Та камера я взех януари месец, февруари. С Потър от 4 месеца. Къде учиш? Часово от Лаудър. Стефка, здрасти. Здрасти, аз съм Стефан. Плейнспотър съм от около половин година, но по-активно идвам тук от около 2 месеца. Уча в Испанската гимназия и много обичам да се занимавам с самолети и да гледам баскетбол и футбол. И имаш страхотна пушка. Да, абсолютно. Имаш ли някакви планове за авиацията по-нататък? Бих искал да тренирам, да стана пилот, ако възможност, но ще видим, първо трябва да се завърши гимназията. Точно така. Как виждате тук нещата с нашата площадка? Ужас! Еми, предполагам някъде по-близо до самолетите, да се виждат по-близо. Не чак толкова близо да е, зависи с хората с по-големите обективи и по-високата оградата съответно. Най-важното нещо. А защо още е нужна тази площадка? Как смятате смисъл така? Защо? Просто заради снимките или... Не само заради снимките. Има хора, които наистина се любуват на авиацията и обичат да се гледат просто самолетите, идват на разходка до летището. И да, не само с камери. Там може да се направи хълмче някакво, обаче сега разбрах, че това е такава частна собственост и не може да се направи. Но ако не беше силно, ще има хора, които с багер да дойдат и да направят някакъв хълм, който да е по-висок от оградата и да може да се снима по-лесно там, да не пречи и самата ограда и дърветата, ако си на автофокус, и да се виждат по-добре самолетите. Това е според мен. Ще е много по-лесно, ако има площадка, защото ние имаме този проблем, че като застанем тук, трябва да ходим по тази... Долу до оградата? Не, по бетона трябва да ходим, за да може да сме над оградата, пък не се вижда много добре самолета и става много трудно. Трябва да има площадка, не само за нас, фотографите, но и също, защото това е важно и за другите хора, които се любоват на авиация. Ами, аз също смятам, че освен, че трябва да има височина, трябва да има и равнина, защото тук е склон и също има много камъни и е на равнина и някои хора тичат, за да хванат някой самолет и много лесно може да се спънеш и да паднеш. Човек, миналото лято
фанах такъв ден, даже изгорях веднъж. Тук е ужас. Аз няма да коментирам. И аз не бих коментирал. Просто един навес ще е много хубаво. Един навес. Супер. Я сега, както е с вятъра, би било прекрасно да има примерно някакви нещо, което да закрива, така че да не ни удря постоянно вятъра, би било супер. Да има станция за зареждане на устройства. Нещо такова също. Дали на телефона, дали на апарата. Каквото и да е. А зимата като вали сняг е още по-зле. Аз оня ден снимах един атолас 747 и си крих по дървото да си оправя обектива, защото нямаше къде да си го сложа. Няма къде. Зимата с Омнито не беше много добра история. Да не си спомням аз за Омнито. Беше много трагично. Батерията ми падна в снега. Аз дето дойдох на първия сняг, дето снега ми беше до коляното. Да. И на дъжда за Turkish Airlines. Ами много още ще е доста приятно, защото долу има прекрасни неща за снимане и примерно да си губиш времето с примерно то от Нисъско шосе има маршрут 14, да стигнеш до там, че е около час. Като има хубави самолети и искаме да ги снимаме, много случаи рейсовете закъсняват. Напълно разбираемо е охраната да не позволява хора да висят по мрежите, децата пък съвсем по-детски използват всеки шанс да направят желаната снимка. Момчета, защо избягахте така бързо? Охраната! Какво охрана? Видяхте охрана? Идват охраната и гонят от оградата постоянно. Правят ни проблем. Да, той разбираемо от една страна, защото... Все пак летище. Да, нормално. Сме забучени на оградата. Но вие сте принудени да снимате тук там от уния дупки, където... Да, заради ситуацията, заради място, защото ако заставяме там, вижда се, оградата все пак ни пречи. Нашето фокусира и много пречи после при самите снимки. Да. Камъчки? Да. За оградата какво ще кажеш? Гонят ни. Нормално. Правят много голям проблем. И ни връща чак и там този радар понякога. Просто няма как да снимаме. Сега затова идваме тук и бягаме веднага, защото те докато стигнат до нас. Това не е на фокус. О, не. Еми, това става като сме принудени да снимаме от оградата 6 човека. Абсолютно. Да. Трябва нещо. При мен се получи. Чакай, това за Българията ли? Да. Абе, вижте какво правят там. Това ще го да се получи поне. Какво да правят? Кое? Те не сложиха ли? Това са и стълби там. Не. Да, без стълби са това. Стълби са. Ще го паркират така. Не. Не го паркират. Сложили са pushback truck, май. Може да чакат някои. Стълбите са разкачени. Да. Това ти е перфектният кадър. Не, дай долу. Така не може да видим. Облегни се, облегни се, ще влезам. Как се снима на летище София? Просто перфектно. Твоята е още по-прекрасна, няма коментирам. Не, просто... Ето, трябваше да направим всичко за снимка, за Ужас. Има малко ограда, ама... Мене ми се получи и не оттам. Молва, хетка, виж. Това не става. Typical day in Sofia Airport. Абсолютно. Айде, сега пак през моята камера. Това е така. Нашата импровизация. Брат, виждат се двете сини кутии. Трябва да бутам само оградата. Не мога си... Чакай. Получи ли се? Получи се. Готвено.
Да. По-скоро не слушане на радиото. 662 software radar identified when ready direct to Dolop, climb flight level 280. From level 280 direct to Dolop driver 360. Как беше днешния ден? It was great. Но, може и на български. Беше прекрасно. Да, изкефихте ли се? 767 имаше. Да. Малко топло беше времето, но обаче имаше хубави самолети. Да. Алекс, доволен ли си? Много, само да имаш една площадка с сянка, щеше да е супер. Да си дойдем на думата за площадката. Hey Marco. Hi, how are you? Can I say something for you? Just introduce yourself. Hi, I'm Marco. I'm from Hong Kong, clearly not from Bulgaria. I am an aviation enthusiast and I aspire to be a pilot in the future, and currently I'm spotting with. What do you think about the idea here to have a special spotting place? Oh, I'd love to. Especially they should like make a toilet and a few benches for us to sit down. Some, shade from the summer because it's quite hot here and quite like the sunlight's quite bright, so it's better to have some shade also, some toilets, some seating area. And like a proper concrete here for people to stand on. So yeah. Okay. Can you introduce this lady? This young lady? This young lady is my girlfriend and she comes here and accompanies me for spotting. Say something. Харесва ли ти тук? Да, харесва ми. Често идваш с Марко? Да. Какво мислиш за идеята тук да има готина площадка? Според мен ще е по-добре, да. И ако има нещо, което да ни пази от слънцето, за да не припаднем. Да не припаднем, да. Добре. Супер сте. Много сте готини всички. Компанията, благодаря ви за днешния спотинг. Скоро пак, нали? Скоро, да. Да, героите са уморени, но не са разочаровани. Go! Това е страхотен финал за филма, момчета. Вече сме си издигнали шътър каунта с 100, може би. Да. Усещам го. Our shutter count. Valeria, there. That plane right there, do you see it? Това всъщност трябваше да бъде нещо като филмче, с заглавие, с начало и с край, дори с някаква драматургия, но да кажем, че няма смисъл. Тук важните са тези прекрасни деца и млади хора, буквално запалени от авиацията. Това са Алекс, Благо, Марко, Виктория, Марк, Деян, Иван, Нико, Стефан, Георги, Виктор, Камен, Росен, Мишо, Христина, Александър, Валерия, Миро, Денис и много други. Пропускам със сигурност, но не мога да изредя всички. И това вероятно са хората, които само след още няколко години ще работят тук, на това летище. Те ще са бъдещите пилоти, стюарди, механици, техници, ръководители на полети. Въобще хора, които ще работят нещо на това летище. И тези млади хора, приятели, имат напълно постижими мечти. А ние, като възрастни, като общество и като институции, правим твърде малко, за да отгледаме техните мечти. А колко струва да отгледаш една мечта? Аз си мисля, че е безценно. Heading 1016